Твоя ден се завръща след рекламите. Време е за голямата международна тема, а именно историческата победа на крайната десница на изборите във Франция. По тази тема ще коментираме с професор Анна Кръстева, доктор хонорис кауза на университета в Лил, Франция и преподавател в Новия български университет. Здравейте, госпожо професор Кръстева. Здравейте. Професор Кръстева, наистина ли е историческа победа? Наистина ли е чак такъв титаничен трус на европейската политическа сцена победата на националния сбор на Марин Лю Пен? Да, не е добър ден за демокрацията въобще, за френския политически живот и за Европа. Наистина радикално скъсване с френската демократична традиция. До сега Франция на няколко пъти е била пред вълна на крайната десница, но се образувал така наречения републикански фронт, където партии от ляво, от дясно, от центъра се обединяват, за да изградят демократична стена пред крайната десница. Сега видяхме, нали, че тя проби по един наистина впечатляващ начин, което доведе вече до прегрупиране, до реорганизация на самата политическа сцена. Изключително впечатляващо беше за тези кратки седмици между обявяването на пресрочните избори и самия първи тур вчера на едно обединение, мощно обединение на лявото в това, което те наричат нов национален фронт, което обединение успя много убедително да се представи само на няколко пункта след националния сбор на Марин Лю Пен и Жордан Бардела. Тук нека да кажем, Франция наистина има много лица, Франция наистина има една демократична традиция. Вчера площадът на републиката в Париж, в много емблематични градове, като Лил, като Дижон, като Нант и така, големи демонстрации против възхода на крайната десница. Професор Кръстева, поправете ме, ако греша, но доколкото си спомням, за последен път Франция е управлявана от крайна десница по време на режима на Виши през Втората световна война. Този път обаче по-скоро говорим за демократично решение на френските граждани. Минахме през избори. Ще видим дали ще бъде утвърдено решението им на втори тур другата неделя. Но кажете ми, какво може да очакваме от този тип крайна десница? Този национален сбор е различен от партията на Марин Лю Пен баща и съвсем различен от Виши през Втората световна война. Напълно сте прав да припомните този исторически прецедент, режима на Виши, колаборационистки с нацистската окупация, наистина тежко наследство, но именно това наследство се ражда националния фронт, тогава създаден от бащата на Марин Лю Пен. Факт е, че Марин Лю Пен инвестирал десетилетия политически усилия, за да нормализира облика на... Тя го и преименува, изключи баща си, всички радикални мерки предприе, за да скъса с тази опашка, с това минало. Така че, разбира се, днешния национален сбор е много, много различен. Ще кажа няколко различия, но преди това все пак да кажа, че това наследство не е напълно загубено. Ето, вчера четем един активист, най-нормален местен зелен активист, който казва, че така активисти на националния сбор са го блъскали в лицето с глави само за това, защото той носил брошури на зелените, които представлява. Така че далеч не е на преден план, но има в структурите, в активистите, които подкрепят така тези реликви, бих казала, от едно по
по-насилническо минало. Разбира се, много е различен днес националния сбор и ще кажа две различни посоки, в което това се случва. Първата, за която по-малко мислим, но тя е много важна, това е крайната десница в TikTok епохата, в дигиталното време. Защото този изключително млад 28 годишен Жордан Барделя, новия лидер, той изгрява като звезда и през социалните медии. Тук нека само да кажем така на младата аудитория и на всички, че разбира се, има лично присъствие и там, и в общуването, но и там неговите, там имам предвид TikTok, социалните медии, неговото общуване, неговите послания, те се фризират, ако мога да кажа, от професионални пиар компании. Същото и за неговия облик. Той е известен като има усмивка за всеки фен, безброй селфита с всички фенове, но отново професионални пиари са полирали този образ, така че неговата усмивка да изглежда по-естествена. Нали? Целият контраст на изкуствено създадената естественост. Така професор че Кръстева, професор Кръстева, дори да вие вече споменахте, че се формира нов републикански блок, партии, които са в, така да кажем, традиционното нормално русло, които да се противопоставят на втори търс срещу националния сбор на Люпен. Не е ли това плъзгане обаче по повърхността? Защото тенденцията за гласуване към крайни популистски партии остава, включително не само националния сбор, а и лявата популистка партия, която остана втора. Не се ли прави грешката да не се търсят корените на този народен вод? Доста е комплексен вашия въпрос. Различни аспекти обхваща. Дълбоко вкоренено в френския републикански модел е така наречения санитарен кордон. Мобилизацията около републиканските идеали, които са демократични идеали, които застават за демократичните ценности. Франция, Френската революция възвести съвременното разбиране за демокрацията и то наистина е дълбоко вкоренено в френската политическа култура. Така че създаване... Мисля, че имаме технически проблем. Госпожо професор Кръстева, чувате ли ме? Опитваме да наберем отново професор Кръстева. Припомня ви доктор Хонориус Кауза на университета в Лил. През това време при мен може да заповядаме Глена Кунева, първият български еврокомисар. Здравейте, госпожо Кунева, много ми е приятно. Здравейте. Заповядайте. Приятно се да ви видя. Ще продължим разговора, заповядайте. Докато набираме госпожа професор Кръстева. А, тя се върна. Госпожо Кръстева, чувате ли ме? Чувам ви, да. Имахме технически проблем. Добре, нека да вървим към финални думи с вас. Какво очаквате да се случи другата седмица? Очаквате ли националния сбор все пак да успее отново да спечели? Очаквате ли пълно мнозинство или напротив? Републиканският блок, който се организира, ще успее да обърне резултата? Да, и очаквам и двете. Очаквам, че те ще спечелят и в същото време не очаквам, че ще има това пълно мнозинство, което те поставиха като условие за да приемат мандат за съставяне на правителство. Така че ще сработи републиканския фронт и в същото време те ще запазят националния сбор, ще запази водещата си позиция, което ще създаде изключително комплексна ситуация на коабитацион, се казва във Франция съвместно, коабитация, съвместно съществуване на президент от една политическа сила и евентуално премиер от друга или много трудно съставяне на правителство, ако няма пълно мнозинство и трябва да се търси компромисен вариант. Много сложни дни пред Франция и пред Европа. Европейските импликации са изключително важни.
важни, защото Франция беше един мощен лидер на Европа за динамизиране, за реформиране на Европа, но отвътре от лидери, които вярват в европейските ценности, то това европейско лидерство в момента доста отслабва с всички предизвикателства, които носи. Добре, много ви благодаря. Професор Ана Кръстева, доктор хонорис кауза на университета в Рил и преподавател в Новия български университет. Говорим си по темата за историческите избори от вчера в Франция. Първи тур, победа на крайно десните от националния сбор на Марин Люпен. Продължаваме темата със студио с госпожа Кунева. Здравейте отново. Здравейте. Госпожо Кунева, дайте да започнем от там. Каква ще бъде реакцията в Европа на вчерашните резултати с от цялото условие, че имаме и втори тур другата неделя? И означава ли това пренареждане на цялата политическа карта в континента? Ще има изчакване, докато мине втория тур, разбира се. Това е демокрация, така както е решил народа на Франция. Така ще бъдат подредени силите и така ще бъде съставено правителство. Самия потенциал, който националния парламент има, нека да споменем само бюджета, но това е един малък пример. В всяко едно отношение силите вътре в парламента ще определят политиката на Франция. Това ще накара поне в началото останалите европейски държави да първо да изчакат и второ да се опитат да намерят, да хвърлят мостове, да се опитат да намерят онези области на съгласие, които да им дадат възможност да стъпят поне като начало на нещо по-твърдо. Но проблемите, които се очертават, не са малко. За сега все пак не говорим за победа на Люпен. Говорим за това, че тя се е представила по-добре от очакваното дори на първи кръг. Но това не се случва... Този път обаче разликата е голяма. Разликата е голяма, но не е за първи път. Всъщност на нея и трябва 389 места, за да може да сформира правителство. В момента... 289, да. В момента това, което и дават, е между 230 и над 300, което, разбира се, вече... Няма да се опитваме да предполагаме какво ще се случи другата неделя. Но не направи ли господин Макрон, президента Макрон, грешка, извиквайки предварителните избори? Това е въпросът. Защото, знаете, има анализатори, които смятат, че това е тактически ход от негова страна. Да позволи на крайната десница да има свой премиер в оставащите години до края на неговото президентство. Така че хората да видят колко несъстоятелни всъщност са решенията, които предлага крайната десница. И когато дойдат изборите за Елисейския дворец, той, както той се изрази, да не предостави ключовете на Марин Люпен за него. Да, това всъщност е въпросът. Какво, дали взе правилното решение президента Макрон? Защото, вижте, загуба на изборите е нещо нормално, нещо нормално в една демокрация. И загуба на избори може да се прости на един лидер. И да се прегоприя за следващите, да направят анализ и така нататък. Въпросът е, че когато си направил политическа грешка, това вече много рядко се прощава. Или в това време, в което живеем, доста нетърпеливо, не се прощава въобще. Макрон наистина каза, че в началото това изглеждаше много юридична постъпка. Народът ни даде знак, ние искаме отново вот на доверие, даде ни знак през европейските избори. Това изглеждаше честен и коректен подход. Но нищо не го задължаваше да направи. Неговите сметки бяха точно тези. И в едно свое изказване, което днеска четох преди няколко години, той го е направил пред немски журналист. Той каза: аз предвиждам да се случи това и тогава моята стратегия ще проработи. Аз ги чакам, готов съм с решението, ще предизвикам предсрочни избори и ще се справя с ситуацията. За сега повечето европейски политици всъщност никак не са доволни от това решение, защото освен
властта сама по себе си, която, към която Макрон се стреми, има други обстоятелства. Какво се случва във Франция? Защо се рискува бъдещето на много политики, ако щете на голяма част от френския народ. Ако говорим какво опасност. Излишно е да го казвам, но нека все пак да припомня, Франция е член на Съвета за сигурност. Ние имаме в момента вряща ситуация. Франция е единствената ядрена държава в Европейския съюз. Точно така. Освен това, ние имаме един Европейски парламент и една Европейска комисия, Европейски съвет, които сега се формират. И разбира се, веднага се сблъскаха по отношение на френския комисар, по отношение на Бретон, който Макрон каза, аз ще издигна Бретон. Само че Люпен казаха, не, ние имаме по-добър кандидат. Това е бившият шеф на Фронтекс, който мина на тяхна страна, и това ще бъде нашия кандидат. Аз мисля, че има известна така липса на добро изчисление колко точно може президента, когато министър-председателя и парламента не са на негова страна. Такива случаи е имало, но никога в такава остра фаза за света. И всъщност предстои да видим дали правилно е преценил границите на своята власт френският президент. Ето това не се прощава в политиката. Грешното решение. Докато говорим за по-скоро... Но може и да е прав. Нека да дадем шанс на тези... Докато говорим за евроскептични политици обаче, от днес председателството на Европейския съюз се поема от Виктор Орбан и неговата Унгария. Той обяви три основни приоритета: справяне с демографските предизвикателства, конкурентоспособност и разширяване на Европейския съюз. Три теми, които не звучат въобще в унисон с доуметните изказвания, действия на Виктор Орбан по отношение на политиката му вътре в Съюза. Вие част ли сте от анализаторите, въобще от политическите наблюдатели, които смятат, че той по този начин, с избирането на тези три приоритета, изгражда фасада и заобикаля актуалните въпроси на европейската политика? Никак не е трудно да сложиш тези приоритети. Те съществуват, те са част от решения, които са взети много, много преди него, разбира се, с негово присъствие, с негово участие, но това са политики, които присъстват, и няма грешка в нито една от тях. Демографията, много интересно, защото това всъщност за мене е една прикрита препратка към миграционната политика. Понеже говорихме за Франция, всъщност това е основното ядро на несъгласие, и то не просто дали да има достъп или да няма достъп до мигранти, а начина, по който те се третират, включително и социалните помощи, включително и ангажимента на държавата към 7 милиона чужденци са във Франция. Ето, тази политика върви в унисон с това, което Орбан вероятно иска да направи, защото под демография той ще направи своя ход по отношение на миграцията. Не прикрива ли проблема с миграцията, т.е. истински проблем ли е, не прикрива ли обаче той по-големи проблеми в икономиката и на Франция, и на Унгария? Франция е държава с изключително висок дълг спрямо брутния си вътрешен продукт, над 110%. При обявяването на Макрон на предсрочните избори, пазарите на практика отхвърлиха Франция като потенциален пазар на своите печалби. Унгария обеднява все по-прогресивно. По един от показателите за потреблението на домакинствата дори е под България. Точно за това нито Орбан, нито Люпен ще си разрешат да отхвърлят Европейския съюз, защото Европейския съюз е огромен инвеститор. Той е най-големият инвеститор в България. Казвам го това с известна гордост заради преговорите, но и с много голямо съжаление като български гражданин, защото идеята беше да привличаме, благодарение на стабилността си, да привличаме чуждестранни инвестиции. Това, което Люпен обещава, партията на Люпен обещава, това е сваляне на тежестта върху средната класа, но за сметка на това много силно повишаване на данъците, примерно върху производителите на електроенергия, така наречените... Така наречения супер данък. Да, така наречените свръхпечалби. Какво ще обещае в тази посока Орбан, за да съживи икономиката? Той, впрочем, за това слага конкурентоспособност като един от приоритетите. Но отношението към чужденците, което по някакъв начин влияе и на чуждестранните инвеститори, помислете си само за пазара на IT-услуги. Индия, страна, която изнася такъв тип услуги.
какво правят? Те имат ли нужда от това, за да бъдат конкурентно способни, защото не им достигат специалисти или не? Лекари, което дори е едно от така освободените пространства в програмата на Люпен, защото те искат да има лекари, да има медицински сестри, да има здравни работници, които да дойдат да работят отвън във Франция, тъй като нямат, тъй като има недостиг на кадри. Те ще определят, ако се случи наистина тази група в Европейския парламент, до голяма степен групата, която ще включва и Орбан, и може би Люпен, има разместване в двете крайни групи в Европейския парламент и създаването на трета, това вече означава други преговори с Европейската комисия и с съвета. Сред изборените от мен три основни приоритета на Орбан, може би един ни засяга изключително близко България. Говорим за разширяването на Европейския съюз. Тук историята е много интересна. Разбира се, говорим за Северна Македония, възможното и членство, започването на преговори с Европейския съюз. Орбан е човекът, който приюти, може би, врагът на България в Македония, Никола Груевски, в Унгария, след юридическо преследване за корупционни схеми в Северна Македония. Какво може да очакваме от Виктор Орбан по този въпрос? Особено на фона на факта, че в Македония има ново правителство, доста сериозно антибългарско говорене. Точно тук, по въпроса за разширяването, като цяло, няма да се разберат с Люпен. Защото Люпен смята, че трябва да се спре разширяването с... Като казвам Люпен, имам предвид, разбира се, партията и Бърдела и така нататък. Те смятат, че разширяването трябва да спре. Франция никога не е била изключителен поддръжник на разширяването. Включително и на нашето не беше в началото. Включително и на нашето. Те имаха тактика на отлагане. Ако си спомняте, 2005 година имаше референдум за приемане на Европейската конституция, което беше спрян именно във Франция. Ние подписахме договора на Косъм, буквално две седмици. След една знаменита реч на Симеон Сакскобургготски на френски в Европейския парламент. Да, но договор беше подписан с всички страни. Така или иначе успяхме, действително това беше прозорец на възможностите. Но против, те се разбират по отношение на Украина, защото и двете страни смятат, че не е момента за нейното присъединяване. Сърбия има много добър поддръжник в лицето на Орбан и на унгарската политика. И много сериозен инвеститор. Да, също така. Ще му е трудно да прокара тези интереси по отношение на Западните Балкани, които са в съзвучие с една източноевропейска страна, но мисля, че има всички възможности за това. Франция може да бъде изолирана в това отношение. Накрая, един, струва ми се, доста важен въпрос. Нахуването на крайно дясното в Европейския парламент, въобще и всички национални правителства и парламенти, е осезаемо през последните няколко години, макар все още да не е чак такава силна дясна вълна, каквато се очакваше. Въпреки това, те остават сравнително слаби, особено в Европейския парламент, заради определени различия. Вие вече споменахте за някои от тях между отделните партии. Невъзможността им да се разберат по основни ключови въпроси, като геополитиката, подкрепа, антиподкрепа на Русия и съответно на Украина, въобще вътрешните правила на Европейския съюз, миграция и така нататък. Това ли спира крайно десните от създаването на един гигантски мощен блок, който би могъл да бъде втората политическа сила в Европейския съюз? Обикновено крайните партии, популистските партии, националистските партии, които да, имат такива елементи в крайно десните партии, без съмнение. Те не умеят и не искат да преговарят. Те черпят своята сила от това, че говорят рязко, че казват, че нямат да правят компромиси, че ще накажат всичко, което е било преди. И те нямат много добър опит с преговори с други партии. Аз смятам, че това може да се окаже в полза на Макрон и обединението около него при следващия тур в Франция. Да победиш на избори, както знаем, съвсем не означава да съставиш правителство. Съвсем не означава да имаш тази сила, която избирателят ти е дал, правейки приоритет, но от тук нататък преговорните умения, умението да създаваш живи конструкции, които да броиш приятелите си, ако щеш, политическите си приятели, имат много голямо значение. Това десните, ултрадесните партии или ултралевите
те не са създадени на тази основа. Моето притеснение е, че все повече се губи рефлекса към преговорите. Ако сравнявам с времето, в което България преговаряше и след това 10 години, да речеме, в Европейския съюз и сега, умението да се разговаря, да се води дебат, да се намират решения, да се правят компромиси, което знам, че в България е много лоша дума, но аз упорито вярвам, че това е начинът да се върви напред. Какво да ви кажа? В момента, с загубата на всичко това, прогресът е дори да успеем да запазим нещата такива, каквито са. При демокрацията хубавото е, че човек може да поправи грешките си. Добре, много ви благодаря. Миглена Конева, първият български еврокомисар. Говорихме си за историческата победа на крайно десните на първи тур, обаче във Франция. Опитахме се да говорим и за започнатото днес унгарско председателство на Европейския съюз. Двете теми са дълбоко свързани, двете теми са отговор на въпроса къде е бъдещето на Европа. Надяваме се, че европейските лидери ще изведат поуките от грешките си до момента. Надяваме се на компромиси, надяваме се на здрав разум. Реклами.